Здравейте! Аз съм доктор Пепеланов и се радвам, че отново имам възможността да бъдем заедно в училището за родители на сайта dečko.bg. Днешната тема – диарични симптоми при децата – касае едно състояние, предизвикващо у родителите понякога сериозни притеснения. Ще се опитам да ви представя основните неща, касаещи симптома диария, с идеята да получите основни познания, необходими ви за разпознаването му и предоставяне на достатъчно информация на вашия лекар при необходимост. Диарията представлява отделяне на голям брой воднисти или кашеви изпражнения, съпроводено обичайно с промяна в ритъма на дефекация, повече от 3 изхождания на ден. Въпреки ясните критерии, които се поставят в това определение, диарията зависи от индивидуалните особености на човека. Например, ако нормалното изхождане е веднъж на 2 дни по голяма нужда, то появата на воднисти или кашеви изпражнения 2-3 пъти на ден се счита за диария. Разстройството или диарията е неспецифична, стандартна реакция спрямо дразнител, която реакция цели очистването на долните отдели на храносмилателния тракт. И затова различни чревни нарушения и заболявания могат да предизвикат това оплакване. Съгласно практическото ръководство на Световната гастроентерологична организация, диарията се дефинира като наличие на 3 и повече изхождания дневно на променени по цвят, количество и мирис изпражнения, независимо от това дали в тях присъстват патологични примеси от слюз и кръв. Важно е да наблегна, че диарията всъщност е симптом, а не самостоятелно заболяване. Този симптом е от най-често срещаните в медицинската практика, който налага консултация с лекар, а в някои случаи и активно болнично лечение. В развиващите се страни, инфекциозната диария засяга предимно деца, причинявайки повече от 3 милиона смъртни случая на година. По данни на Световната здравна организация, всяко дете от страните в третия свят на възраст под 5 години преживява около 3 диарийни епизода годишно. С това, острата инфекциозна диария се нарежда на второ място, след пневмонията, като причина за детската заболеваемост и смъртност в тези части на Земята. През последните години се забелязва слабо, но относително постоянно занижаване честотата на острите диарийни епизоди и смъртния изход от тях в детска възраст. Вероятно това се дължи на здравно-образователни програми и акции, представящи ползите от кърменето, подобряването на санитарно-битовите условия на живот, профилактиката с ваксина, както и широкото разпространение на орални рехидратационни разтвори. Подчертавам отново факта, че диарията е неспецифична реакция от страна на храносмилателния тракт. В този смисъл, редица състояния, включително и неинфекциозни, могат да бъдат причини за отключването й. Необходимо е тези състояния да се познават в детайли, тъй като лечебните и прогностичните им характеристики се различават. Чрез добре снетата анамнеза, още без да е прегледал пациента, лекарят изключително лесно може да се ориентира дали се касае за диариен синдром с инфекциозна генеза или причината за многократните изхождания е друга. Критериите за инфекциозна диария съгласно националния консенсус на Българското дружество по инфекциозни болести включват наличието на остър диариен синдром до 14 дни от появата му, в съчетание с един или повече от следните симптоми – коремна болка, гадене, повръщане, тенезми – това представляват болезнени напани за изхождане. В съчетание с токсоинфекциозен синдром или епидемиологични данни. Освен броя на изхожданията, задължително ще е вие като родители да кажете на вашия доктор дали детето ви има и други оплаквания, като безапетитие, гадене и повръщане на фона на повишена температура, дали свързвате диарията с вирусно заболяване или прием на определена храна, особено ако диарията се е появила няколко часа след консумацията на даден продукт. В случай, че диарията е съпътствана от коремни болки, следва да може да ги опишете по характер, по локализация, по провокиращи и облегчаващи фактори. Не на последно място трябва да наблюдавате и съобщите за наличие на примеси в изхожданията от кръв, слуз или гной. Всичко това има голяма информативна стойност, свързана с локализацията на възпалителния процес в гастроинтестиналния тракт. Лекарите използваме следните принципи при класифицирането на диариите. Първо, според етиологията.
Това е причинителя на диарията. На второ място, според патогенезата, това е механизма на увреждане. На трето място, според типа на протичане. Това е всъщност е продължителността на оплакванията. Сега ще ги разгледам, но в обратен ред. Според продължителността, диарията се дели на следните разновидности. Остра диария. Това е най-често срещания вид, който се появява внезапно и изчезва също толкова внезапно. Обикновено не се съпровожда от никакви осложнения при възрастните. Но при деца и особено кармачета, острите диарии понякога могат да доведат до дехидратация, т.е. до обезводняване. На второ място използваме термина продължителна диария. Тя трае от няколко дни до няколко седмици. Може да бъде признак на по-сериозно заболяване, като чревни инфекции, възпалителни заболявания на тънкото или дебелото черво. На трето място имаме и хронична диария. Тя продължава месеци и години. Почти винаги хроничната диария е проявление на хронично заболяване с различна тежест. Важно е да отбележа, че по-продължителните диарични състояния могат да причинят сериозни осложнения, особено при кармачетата и малките деца. Острите форми, чиято продължителност е под 4 седмици, обикновено са свързани с бактериална, вирусна или паразитна инфекция. Хроничната диария е повече от 4 седмици. Тя обикновено е свързана с функционални нарушения, като синдром на дразнимото черво, глутенова ентеропатия, възпалителна чревна болест или болестта на Крон, улцерозен колит, както и при синдром на придобита имунна недостатъчност. За някои от тези заболявания ще кажа по няколко думи по-нататък в лекцията. Според етиологията, т.е. според причинителите, разглеждаме диарията на първо място като бактериална инфекция. Редица видове бактерии, най-често попаднали в червата след консумация на заразена храна, могат да предизвикат диария. Най-честите бактериални причинители са кампилобактер, салмонела, шигела, ешерихия коли. На второ място вирусни инфекции могат да предизвикват диария. Множество вируси могат да предизвикват диария, като най-често това са ротавирусите, аденовируси, норлоок вируси и други. В повечето случаи острата диария с инфекциозен процес, произход, самоограничава се и в голямата си част от случаите е причинена от вирусите. По-рядко от бактерии и протозои. Обикновено вирусната или бактериалната диария продължава около седмица. Разпространението й зависи от типа на инфекцията и къде е възникнала. Например, ако имаме данни за скорошно пътуване в развиващи се страни, това ни насочва към диария на пътуващите. Или друг случай, лечението на пациента и прием от негова страна на антибиотик определено повишава риска за инфекция, причинена от клостридиум. На трето място, като причина за диария, приемаме хранителна непоносимост. Тук спада лактозната нетолерантност. Други причинители на диария са паразитите. Те навлизат в тялото главно чрез заразена храна или вода. Такива паразити са ламблия, ентамеба, криптоспоридиум. Някои медикаменти, като антибиотиците, лекарствата срещу кръвно налягане, антиацидни средства, съдържащи магнезий, също могат да предизвикат диария. Има поява на диарични изхождания и при чревни заболявания, като глутеновата ентеропатия. При нея храните, съдържащи глутен, предизвикват изглаждане на чревните възли и намалена абсорбция на хранителни вещества, което предизвиква диарията. Такива са и болестта на Крон, както и уцерозния колит. Много често различни функционални нарушения също водат до появата на диария. Тук спада болестта на дразнимото черво. Някои хирургични интервенции, като резекция на стомаха, на тънко, на дебело черво, жлъчен мехур, също могат да предизвикат диария. Причината при тези в повечето случаи е промяната на скоростта на предвижване на храната през храносмилателния тракт или повишаване на жлъчката в дебелото черво след премахване на жлъчния мехур. В много случаи обаче точната причина за диарията не може да бъде открита. Ако отзвучи и премине сама, даже не са необходими и допълнителни изследвания. Инфекциозните причинители
предизвиква диарията чрез 4 патогенетични механизма. Отделят инфекциозните причинители ентеротоксин. Той нарушава механизмите на действие на чревните клетки. Освен него отделят и цитотоксини. Те пък от своя страна разрушават самите чревни клетки. Понякога причинителите прилепват за мукозния слой на червата, като нарушават функцията на чревните клетки. Някои от тях навлизат в този мукозен слой и отключват възпалителен и имунологичен отговор, който също води до промени във функцията на чревните клетки.